И здравейте, пича! Днес играем в Soulplex и може би пак ще играем минигеймс. Не знам какво Bird Battle да играя. Следващия път, може би. Не искам да гледате как си излагам, ама вие искате да гледате как си излагам. Така че сега ще видим на какво ще играем. Villager. Като направят Survival Games, ще игра. Ще изигра една Team Skywars и един Bird Battle. С кой съм? Пичага. Не бе, с кой бяха китовете? То ми взе всичко, бате! Ай, ще му дам нещо и на него. Каската му я дам на него. Къде си, бе? На ти каската. Качи се и вземи и каската. Какво ще кажеш? Тази има последната по 9. Това съответно тук. Това тук. Могли да ги докача така? Не. Къде са ми? Езги. Why? Why you doing? Не, с 4 атак демича. Нямащо, моята е с 9 атак демича. Моята бразва е по-силна и от даймът меча. Как този бе? Ако дупче тук. Айде бе. Така. За малко да им дупна кокошката. Пак моето момченце. Оф, майко! Пилета! Тенкс! Още яйца! Хора, още яйца! На ти едно пиленце. Ще съм добър. Карай ме, бате! То с какво има? Diamond Sword. Дете е як, моето е по-силно. Да разкълна ли хора? Ама, то аз извинете за мен. Здравейте отново, хора! Някакъв тук ни метна TNT-та. Майко! Ние нямаме TNT. Аз имам към тяхния остров. Да, ще я падна. Не! Изпуснах шифта. Махай ги. Не. Добре, ще изиграем там Bird Battle. И ще се върна, когато вече сме започнали. И здравейте, започнахме чудовище. Значи да направя данчо, така ли е? Добре. Ще ни трябва такова, малко зелено, малко такова, малко черно, малко така. Така. Са някакви големи, така ще го нарисувам. Просто умишлено. Нали е чудовище? Не. Да. Така. И нагоре продължаваме. Не мисля да направя нещо като... Така. Малко зеленичка пак. Колко 2 блока? Един. Сива.
Днес наравно някакви такива. Да. Тук са. Малко е така. Опа, грешка. Само че той ще е откарава. Е така правим така. Така. И тук повтаряме. Така. Е така нагоре. Така. И да направя грешка, нали, то все пак пада. Някакво... Не знам и аз какво строя хора. Така. Сега главата му ще е от синьоета. И ще е само с едно око. Ето така. Ти отдолу да ги махнем. Просто да направя данчо. Така. Така. Ето така ръки. Малко по-големички ги направихме нещо. Така. На кое ли място ще съм? Така. Ето. 4. Така. Ето го нашето чудовище. Тук все пак мисля го ние. Ей така. Ето го нашето чудовище. И подът ще е от черно. Е така. Така. И тя си ги махаме. Не бе. Така, сега почваме. Това е на промо нещо. Дам, окей. Не знам. Даже... Не, по-общо го дам. Така. Ето го моето. Хора, пощадете ме. Абе. Аз му давам Legendary, много е яко. Епик. Не! Майко! Ще му дам окей. Каптоз бе! Вижте го само. Това не е чудовище. Това по-скоро е плашило. Така. Добре, на това му давам окей, да. Не! Така. Защо? Вижте го. Това повече ми прилича на някаква крепост, така че му давам. Окей, айде.